за бизнес средата и икономическото развитие на Бургаски регион. Като цяло в икономически план, вашата визия за това как може да се подобри средата за бизнеса? Средата за бизнеса за мен би се подобрило с най-вече завръщането на младите хора в Бургас, което трябва да се осигури един вид. Как да ги привлечем? Да ги Какво привлечем да направим с по-високи заплати или може би, не знам? С по-високи заплати, те с работа, която тя ги интересува. Ние по принцип Добре, помислете си и на тема инфраструктура. Ако искате, може да споделите вашата визия за подобряването на инфраструктурата в региона. За подобряване на инфраструктурата за мен не мога. Добре, продължаваме с господин Белев. Вие